Консултативния съвет по национална сигурност по темата актуалната политическа обстановка в страната и набелязване на мерки за излизане от политическата криза. Това беше един пореден опит да потърсим общо решение на създалата се ситуация след оставката на министър-председателя Бойко Борисов. Днес държавата се намира наистина в една нелесна, бих казал сложна ситуация, от която трябва да намерим най-добрият изход за народа. Както винаги до сега, така и днес, държавният глава полага усилия да се потърси изход, разбира се, в режим на диалог и съгласие между основните участници в политическия живот. Това беше основната цел на свикания днес Консултативен съвет по национална сигурност. Всички политически сили, правителството, институциите заедно да споделим своите оценки за ситуацията и да потърсим национално отговорното решение. Такава беше и моята цел още от началото на консултациите, които се проведаха, знаете много добре, съобразно Конституцията. Държавният глава провежда консултации с парламентарно представените политически сили преди началото на връчването на мандатите за опит за съставяне на правителство. Макар и задължителни по Конституция тези консултации, аз съвсем не подходих към тях като една формална стъпка преди връчването на мандат. Напротив, както и в началото на тези консултации, така и днес, след проведеният Консултативен съвет по национална сигурност, аз продължавам да вярвам, че настоящото Народно събрание не е изчерпало своят потенциал и все още може да свърши много смислени неща за държавата. Вярвам, че политическите кризи могат да ни служат като отправна точка за коригиране на допуснати грешки. Разбира се, в последните 20 години неведнъж сме изпадали в ситуация, която се говори за рестарт. Аз не считам, че тук това е ситуацията, просто защото 43-то Народно събрание свърши немалко смислени неща. Могат да бъдат посочени, самият аз днес ги посочих, през реформата в сектор сигурност, през реформата в българската енергетика, която днес стои много по-добре, отколкото беше преди 2 години. През реформата в българското образование, с въвеждането на дуалната система на образование, през една пенсионна реформа и много други действия, които придвижиха държавата напред. Гарантира се стабилност, икономическия растеж днес е втория най-добър в Европейския съюз, безработицата е доста ниска. Това са постижения на едно работещо Народно събрание. По време на всички проведени консултации, включително и днес на Консултативния съвет по национална сигурност, аз застъпих тезата, че днес политическите сили, представени в парламента, трябва да надмогнат моментните емоции, да надскочат тясно партийните интереси, да потърсят формула за създаване на правителство. Обещах още в своята кандидат-президентска кампания, правителства няма да се създават, коалиции няма да се редят, формули няма да се измислят тук в президентската институция, което не означава, че аз съм пасивен. Напротив, и специално в този момент давам всичко от себе си, за да се намери начин Народното събрание да продължи дейността си. Това означава да бъде способно да излъчи работещо правителство. Аргументите за това са много. През 2018 година предстои българското председателство на Европейския съюз. Това е една огромна отговорност. Това, разбира се, е една изключителна възможност да се покажем по един достоен начин пред света, да зададем приоритетите на Европейския съюз, да защитим нашите позиции, да излезем отпред и да водим. Това, разбира се, е един момент, в който България може да покаже, че не е периферия и няма самочувствието, ниското самочувствие на такъв, а точно обратното. Иска и може да води и има потенциал да задава дневния ред на Европейския съюз. Затова лично аз искам да се отнесем по един изключително отговорен начин към
идващото председателство, дай Боже, да не сте в ситуация, в която то да бъде пропиляно. За да направим това, разбира се, трябва да се подготвим добре, трябва да имаме и силни послания, в които институциите и парламентарно представените политически сили споделят общите приоритети, тези, които искаме да зададем и на Европейския съюз. Администрацията трябва да продължи да работи, защото една голяма част от успешното председателство на един Европейски съюз не е в самия процес на председателството, а в процеса на подготовката. Ако тя бъде проблемна, това председателство може и да не се случи. Разбира се, не ми се иска именно в подобна отговорна ситуация страната да бъде управлявана повече от 5 месеца от едно или, не дай Боже, две служебни правителства. Моето мнение е, че дори някой от политическите сили да очаква дивиденти в такава ситуация, това е едно доста опасно заиграване с дългосрочните стратегически приоритети на държавата. Уверен съм, че настоящото Народно събрание е в състояние да продължи усилията си по осъществяването на ключовите реформи, които са не просто част от програмата на Народното събрание, но те са и приоритетни в дневния ред на българското общество. Разбира се, съвсем не на последно място, трябва да отчитаме и факта, че заедно с президентските избори бе проведен и референдум, който по недвусмислен начин показа народната воля за промяна в политическата система и начина, по който избираме своите народни избранници. Вярвам, че е отговорност на настоящия парламент да чуе гласа на народа. Същевременно обаче, за да се осъществи една устойчива и коректна към гласоподавателите реформа, е необходимо време, необходими са много дебати, необходим е много професионализъм, много експертност, гласът на всеки да бъде чук и в никакъв случай да не се действа на парче, на коляно и веднага, защото някой сценарист натиска за това. В никакъв случай не е на инат. Предстоят сериозни промени в изборното законодателство. Има огромна опасност, ако се бърза и в сегашното Народно събрание, ако се тръгне към бързи избори, се направят промени в последния момент, има огромна опасност държавата бъде вкарана в трайна нестабилност. Не дай си Боже, следващите избори да бъдат оспорени заради това, че някой е бързал отново в последния момент да прави инициативи, свързани с промени в избирателния кодекс. Ясно е, че суверенът пожела промяна, но също така тя трябва да бъде изговорена, също така тя трябва да бъде осъществена отговорно, използвайки целият експертен потенциал на нацията. И тук нещата изобщо не опират единствено и само до едно телевизионно студио. Не вярвам в прибързаните решения, сигурен съм, че не това очаква и българският народ от своите избранници. Днес е момента да бъдем разумни и да отговорим именно по един достоен начин. Народът очаква това, защото може да се окажем и в много по-тежка политическа ситуация в страната, ако се направят непремерени и неизследвани за устойчивост бързи законодателни промени. Законът е казал категорично, дал е срокове, Народното събрание със сигурност ще ги спази, но нека се действа мъдро. Разбира се, нещо Народно събрание е най-представително за българското общество и не веднъж аз съм имал възможност да кажа, че това, че имаме 8 блока и общо 37 политически партии представени в това Народно събрание, за мен е една пъстрота, едно богатство и си пожелах преди 2 години това да помогне на държавата. Нека покажем, че и най-пъстрият парламент може да работи в интерес на обществото, да постига резултати. Като държавен глава не забравям как се роди това 43-то Народно събрание. След 2 години, 2013-2014, в които се смениха 5 правителства, 3 парламента и бяхме свидетели на извънредна нестабилност. Затова аз оценявам политическият ангажимент, воля,
демонстрирани в онези дни и седмици през есента на 2014 година, когато бе сформирано правителство, бе намерено устойчиво решение и в тези две години от тогава до сега България бе стабилизирана, България днес стои добре и в международен и вътрешен план. Разбира се, трябва да си даваме сметка, че на днешните консултации бяха застъпени две посоки на мнение. От една страна имаме част от политическите сили, които застъпват тезата, че потенциалът на настоящия парламент е изчерпан и следва да се организират незабавно избори. От друга страна съществува и тезата, представена от някои от политическите сили, че настоящата политическа ситуация не налага бързи избори, а Народното събрание е в състояние да излъчи правителство. Относно възможна дата за евентуални избори, да, това беше предмет на дебати, да, има принципно съгласие, краят на март, началото на април, но при положение, че Народното събрание няма възможност да излъчи правителство. И разбира се, насрочването на дата на избори е изключително правомощие на новоизбрания държавен глава. Аз лично винаги съм се стремял до тук, тези 5 години, когато е било трудно, когато е било тежко, да вървим максимално прозрачно, да са ясни и датите на избори, затова съм свикал извънредни конститутивни съвети, на тях сме се договаряли за конкретни дати за избори. В този случай това не е възможно. Да, аз поканих избраният и не встъпил в длъжност президент Радев, именно защото знам много добре, че е негово задължението да посочи датата за избори. Тъй като той не бе днес заедно с нас тук, разбира се, фиксирането на крайна и конкретна дата за провеждането на изборите е невъзможно. Това остава негова изключителна отговорност. При тази ситуация моите задължения са ясни. Аз съм длъжен да пристъпя към връчването на мандатите за съставяне на правителство, така както повелява Конституцията. Въпреки изрично декларираните намерения на първата и на втората по големина политически сили, да върнат веднага връченият им мандат, аз продължавам да се надявам и да работя за това, че все още е възможно да бъде реализиран третият мандат и да не допуснем страната да изпадне в парламентарна криза. Оттам нататък и в спирала на служебни правителства, извънредна нестабилност и то в един период на рекорден брой кризи около нас и по света. На тази основа ще взема своето решение, разбира се, на кого да връча третият мандат за съставяне на правителство. Със сигурност ще бъде на тези, които най-много гарантират и по най-ясен начин поемат ангажимент, че ще направят опит, искрен опит за съставяне на правителство в рамките на 43-то Народно събрание, защото това е и моята воля. От всичко, което видях, от всичко, което разбрах, от несигурностите, които виждам напред, искрено се надявам да се намери формула, така че това Народно събрание да продължи да работи и ще работя за това. Разбира се, ще направя всичко така, както повелява Конституцията. Искам да кажа много ясно, че продължавам да вярвам, че има потенциал за създаване на правителство и ще се радвам то да се реализира с един от трите опити, защо не пък и от другите два. Една секунда. Същевременно искам много ясно да завърша, като кажа, че от тук нататък какво правим? От тук нататък следваме Конституцията. Когато е трудно, още повече. Следваме Конституцията. Не можем да предопределим волята по собствено решение на една или друга политическа сила. Защото има едни, които искат това Народно събрание да продължи да работи, и други, които искат
то да приключи и да вървим към избори. Не можем да предопределим това решение и като държавен глава Конституцията изисква от мен, ако правителството е подало оставка, това да не се прехвърли и в оставка на Народното събрание. Тоест, ще го кажа много ясно. Третият мандат ще бъде връчен от мен след много размисъл, допълнителни консултации, разговори на тези, които ще имат най-големия шанс да направят опит за съставяне на правителство, защото това е и моята воля. Разбира се, едно служебно правителство стои на дневен ред. Не го искам, не е моя цел. Не съм тръгнал да търся министри. Не това е задачата на държавния глава в този момент. Задачата на държавния глава е да направи всичко необходимо, за да може политическата криза да не прерасне в парламентарна криза. Също така вярвам, че не е добре за България да имаме две служебни правителства. Работя в режим на добър диалог с новоизбрания президент. Предложих лични и най-различни варианти, различни варианти. Лично аз предложих вариант, в който имаме едно правителство на споделената отговорност, предложих вариант, в който имаме правителство на отговорността на президента Радев, защото вие си давате сметка, че ние ако тръгнем към президентски, към извънредни парламентарни избори, ако те бъдат в началото на април или края на март, още не месец след това, имаме ситуация, в която трябва да се сформира новото Народно събрание, да се направят съответно всички комисии, да се избере председатели, зам-председатели, чак след това да имаме и правителство на дневен ред. В тези 5 месеца минимум на извънредна нестабилност по света, на заплахи за отключване на граници за милиони мигранти, за опасност от терористични атаки, за извънредна нестабилност, лично аз ще бъда този, който до последно ще се бори да намерим начин да продължим да работиме в рамките на това Народно събрание. И разбира се, си давам сметка, че ако се стигна до служебно правителство, да, разбира се, аз съм показал неведнъж, че мога, да, ще нося своята отговорност и да, ако се наложи, ще има такова, но съзнавам, че това служебно правителство ще работи може би месец и нещо с държавния глава Плевнелиев и поне още 3-4 месеца с държавния глава Радев. Давам се също така сметка, че две служебни правителства не са добър вариант за България. Едните докато влязат, че трябва да излезат. За сметка на другите, които тепърш трябва да влизат. Давам си сметка, че приемо предаване между правителство, редовно, каквото имаме в момента, към служебно правителство, което след това да предаде на второ служебно правителство, което след това да отиде към второ извънредно, нормално избрано правителство, само по себе си е процедура, в която никога до сега не сме изпадали. Не е моя самоцел да бъдем там. Ще се опитам по всички възможни разумни начини, в режим на диалог с всички, да не допусна това да се случи. Разбира се, ще нося своята отговорност, имам възможност, мога, доказал съм го неведнъж. Ако е необходимо, ще действам. Но, какво предстои от тук нататък? Най-вероятно в петък връчваме първият мандат. Стартира конституционната процедура за връчването на мандати. След това втори, трети опит. Същевременно всеки, който е готов да допринесе с решение, аз съм отворен, президентската институция е за това, за да се водят консултации и дебати. И разбира се също така, над нас и изцяло в наша помощ от тук нататък е Конституцията на България. Ще я спазваме. Искам също така да ви уверя, че няма да допусна по никакъв начин институционален вакуум. Бъдете сигурни и тук искам да благодаря на политическите сили. Всички, които бяха днес на този извънреден Консултативен съвет по национална сигурност. Бяха, въпреки че имаха различни гледни точки, бяха коректни, бяха добронамерени. Всеки един от тях направи анализ. Търсихме заедно решение в режим на диалог.
Благодарим за добрия тон на всички и съм сигурен, че така ще продължи и от тук нататък. Сигурен съм, че и Народното събрание има много какво да свърши още, така както и още политическите централи имат какво да премислят. Този Консултативен съвет по национална сигурност беше изключително полезен. Чуха се и министрите, службите, началника на отбраната. Стана ясно къде сме на всички политически сили, бе отговорено на всички техни въпроси, за да може да се вземат отговорни решения в следващите дни. Искам да благодаря наистина за този добър диалог и за тази институционална култура, която бе демонстрирана днес тук. Да ви уверя, че действаме спокойно, действаме така, че да няма никакъв вакуум, да няма никакво безвластие. Хората трябва да бъдат спокойни и разбира се, Конституцията ни помага, за да минем по един достоен начин през това изпитание. Искам да ви благодаря и да ви пожелая добър ден. Благодаря ви.